визуален контрол, защото това го отделяме на страна, когато липсва. Случайно, нали, защото е възможно и това. По принцип да стане. Така. И сега пускаме тази машина. Нали, тя си ги подава насам. Това е да вземе пустик. Тук обаче има и допълнителен контрол и да се ако не са, примерно, ако са 2 или 4 ще ги изхвърля, ако ви демонстрирам за това. Ето сега там усеща, че има точно триглистера, пуска кутийка и вече дава сигнал тук да засмуча или стоп. Сега снимайте местата за стресията, минава сега през везната. Ако не е точно теглото, нали, когато е точно, отива там. По принцип сега там, ако искате да сложим една маса, седи човек и ги взима готовите и ги опакува.